Светът е футбол и целият свят гледа към Бразилия, където се провежда световното. За съжаление, нас не няма там, но живеем пък с спомените от славното лято на 94-та и празнуваме сега 20 години от тази наистина славна българска епопея по американските футболни терени. И остава надеждата, че все някога това нещо ще се повтори. Здравейте, приятели на спорта, карамбол и телевизия Шумен, какво ще ви покажем в тази вечершното издание на нашето предаване. Ще ви срещнем с тренерката на отбора по хандбал за жени Шумен 98, Деси Илиева, за да обобщим с нея сезона. Знаете, шуменки спечелиха за втора поредна година бронзовите медали в държавното първенство. След това ще си говорим още малко с хора, които са близки до хандбала, с двама, Светослав Бошков и Мирослав Данилов, сега вече треньори с подрастващите, а доскоро и състезатели, единият на Добруджа, другият в отбора на Шумен, в големия шампионския отбор на Шумен. Ще ви срещаме с един шуменски футболист, който от 5 години вече е в Ловеч, в Литекс и записа един много успешен сезон. Почивката му свърши. Ние правихме това интервю по време на почивката, така че няма да се очудвате от някои неща, които ще говорим в бъдеще време. След това ще се върнем към нещо друго с още по-голяма давност. Станислав Тодоров, най-изявеният шуменски футболен съдия и два пъти носител на приза за най-добър съдия на България за своите постижения в тази толкова деликатна работа. Ще си говорим с него за онова, което ние част от това интервю, впрочем, сме ви показвали, за новата формула на първенството, за подготовката на съдиите и за ред други неща, които и сега са особено актуални, като гледаме онова, което се случва в Бразилия. След това ще върнем още малко лентата назад с едни интервюта с хора, свързани с волейбола от волейболния клуб Шумен 05, които се оказаха прозорливи на фона на всичко това, което се случва не само в нашия спорт. И така започваме с Деси Илиева и онова, което стана по време на държавното първенство по хандбал за жени. Бронзови медали, пак казвам, за втора поредна година на момичетата от Шумен 98. Взехте бронзовите медали. Първенството завърши отдавна, но все пак не е зле да направим един анализ. Какво стана? Ами, бронзовите медали втора поредна година печели отбора. Ами, според мен на реални възможности, които имахме, третото место не беше най-помярка, както се казва. Тая година не беше нашата година да се преборим с Търново и с Габрово, но мисля, че за до година вече правим отбор. Мисля, вече менталитета малко или много е променен и до година атакуваме първо или второ място. Аз това те питах и преди няколко месеца. Могат ли тези два отбора, които са обезпечени преди всичко много здраво финансово, оттам и кадрово, да бъдат преборени? Могат, разбира се, могат. Познаваме ги предостатъчно отборите. Вярно е, че наистина и двата отбора са много добре комплектовани, имат по 14 състезателки, което е много, много важно на този етап, но няма нищо ново, няма с какво да ни знаят те от два отбора, така че мисля, че ние ако си направим една здрава подготовка, вземем едно-две попълнения, което мислим да направим, мисля, че тая година няма да им е така лесно срещу нас и срещу и другите отбори. Аз това ще да те питам. Всеки тренер би искал да има по двама равностойни на всеки пост. Ти имаш ли някои постове, които искаш да подсилиш? Ами да, външната тройка ми е належащо, външен гард, разпределител. Просто не може да разчитаме само на трима състезатели, цяло първенство. Имаме една Диляна, една Кристина Сабо, една Габриела, които просто трябва да имат някаква помощ от някъде, защото самички те не могат да изкарат целия сезон. Трябва да им се помогне. А в това първенство, което си отиде, кой беше най-решаващия матч за отбора? Ами мисля, че старваните точки, които направихме с Стражица, равния с Стражица, който направиха, равния с Хасково, също имаше голямо отражение, иначе всичко друго. Ние си загубихме мача с Търново вкъщи, загубихме и мача с Габрово. Тия два мача също са много важни, но според мен равните мачове, които направихме срещу Хасково и Стражица, се оказаха голямо влияние. А кога започвате подготовка? Ами, зависи от момичетата, защото сега в момента, знаете, лятото те са на работа, почнаха работа, но
горе-долу сме си направили плана с Коко, с Николай Нечев. Мисля, че към края на август, 20-22 август, почваме с подготовката. Лагер ще се направи и съвсем сериозно съм направила и програма на момичета. Това лято трябва да я спазват, няма само да се почуват. Говори се, че в света хандбала е най-телевизионният спорт. От друга страна, в България като че ли няма голям интерес медиен към вашия спорт. Това не е ли една от причините трудно да се събират и хора, които да го играят този спорт? Макар че като гледам сега тия малките деца тук в Шумен, може би ти си на друго мнение. Не съм въобще на друго мнение. Наистина няма никакъв медиен интерес към нашия спорт. И това е от много време. Преди едно време се имаше хандбал по телевизията, но сега Ептен заглъхна. Първо, което според мен трябва да се напълнят залите. Залите трябва да се напълнят, трябва да се наблюдават мачове. След това от пълни зали ще дойде интереса медийния. Ето сега дават, гледам и световен хандбал, дават постоянно, има и линкови, където се следи пълни зали. Това много ни пречи на нас. Ето гледам един волейбол на пълни залите. Един футбол също се напълни стадионите, но просто мисля, че трябва да се обърне внимание на хандбала изобщо, защото ето имаме постижение. Ето, националният отбор вземаха чалънч трофи, купата, станаха първи. Имаме си кадри, национален мъжки, женски отбор, но трябва да се върне публиката по игрището. Между другото, ти игра, да кажем, професионален хандбал в една държава, която ние казваме по стара традиция Запад. Можем ли скоро да стигнем онова равнище, което те са стигнали? Скоро не знам дали ще стигнем, защото там се обръща много внимание на детско-юношеския хандбал, но тук е занимарено много и подготовката, детската подготовка занимарено е много. Няма зали, няма просто, ето погледнете и нашата зала, би трябвало да се обърне много голямо внимание, ние няма къде да съберем децата да ги тренираме. Как се отнасят родителите, когато тръгнеш да агитираш някое дете да се занимава със спорт и то с хандбал? Първо не поглеждат дали имаме такса. Наистина е така. Дали първо гледат родителите, вярно, на всеки в тая държава им е много трудно, но просто като видят, че няма такса, тогава се записват децата. Според мен не трябва да е така. Децата трябва да са в залите. Според мен аз като родител предпочитам детето ми да е в залата, независимо какъв спорт е. Дали ще е футбол, дали ще е хандбал, дали ще е волейбол, ама трябва да са в залата, а не да са по улиците да ги търсим къде да е. Разделен ли е шуменския хандбал между двата клуба, Шумен 9-8 и Шумен 6-1? Не, няма разделение. Много си помагаме и двата клуба. Има голямо уважение между ръководството на едните и на другите. Няма никакво разделение. И това от друга страна би трябвало да бъде една гаранция, че все някога ще стане с тия малките, които така ли не че идват? Да, ние сме започнали с малките, се занимаваме от тая година, сформирахме много добро мъжко направление и мисля, че дава резултати. Шумен беше домакин на държавното първенство по волейбол за момчета до 12 години, финалите. И се видяха интересни мачове, имаше и доста интересни млади момчета, подрастващи таланти. С подрастващи работят двама от тези, които сега ще видите. Светослав Бошков е тренер в хандбален клуб Добруджа, а Мирослав Данилов е в отбора на Левски, този клуб, който развива дейност и с подрастващите, а там е заедно и с един много, смея да кажа, ценен в Шумен хандбалист Георги Христов, един много добър гард, който направи великолепни мачове с екипа на Шумен и записа шампионски титли включително. С тях си говорим за това, което се случи при малките и за мъжкия хандбал сега. Свето, гледахме един мач между младите надежди на Шумен и Добрич. Как ти се видяха? На пръв поглед... Как да ви кажа, значи пред нас нашата политика в клуба, когато са най-малките деца, които ги обхващаме, това са 10-12 годишни, ги оставим повече да се забавляват, за да ги привлечем към спорта. Не ги натискаме, да не се получи пък обратния ефект, да станат интелектуални инвалиди. Следваме един западен модел. Забелязвам другите отбори, че има
така доста качествени момчета, доста високи, което е много хубаво за нашия спорт. Иначе като матч, получи се много добър матч. Да си спомним как вие, като представителните отбори на Шумен и на Добруджа, играехте финални плейофи и бяхте въобще центъра на мъжкия хандбал. Сега на къде са тия двата центъра? Еми, нашия център върви в правилна посока. Смисъл такъв, че ние нашия проект е от 6 години, където започваме да развиваме детско-юношеската школа с цел да дойде това време, когато тия наши състезатели да играят при мъжете. На Шумен, доколкото разбирам, ще имат отбор в А-група. Не знам, не съм говорил още с моите приятели от Шумен. Те също искат да развият детското юношеската школа. Сега да почват. Да, с цел, нали, да изварят качествени състезатели да играят в мъжкия отбор. Има ли толкова търпение в нашите клубове? Търпение има, средства няма и политика държавна и общинска. Това липсва. Миро, гледали сме те в тази зала като състезател. Сега си тренер на малки деца. Как се насочи към тази работа и достава ли ти удовлетворение? Имаш ли от това? Еми, ние с Георги Христов, който ви познавате, сме от България. Както знаете, се пребрах в нашия роден край, там, където сме в нашата община. И просто ни извикаха, играем при мъжете за лески и сме треньори на всички подрастващи гарнитури. А има ли условия за игра? И как ги палите тези деца за хандбал? Що не отиват в футбол да играят, примерно? Вижте сега, нашите деца, по принцип, нашата община са малко. Имаме 4 футболисти от тези деца, които играят футбол и хандбал едновременно. Пропускат една тренировка, отиват на футбол, другата избат на хандбал и така се редуват. Защото просто родителите им искат да се развиват в, нали, в две насоки, не само футбол конкретно. Помага ли общината? Общината помага, да. Като цяло сме на издръжка на общината. Ние даже се водим общински клуб. Сме общински клуб, с Георги спътуваме всеки ден за тренировки. Лицата идват, защото в Лески няма зала. По-малките ги тренираме в един салон. И това е общо взето. А как, как ти се струва сега равнището на хандбала в А-групата? Със всяка изминала година нивото пада. Сега тук е два отбора, един отбор се наля пари, станаха шампиони и си мисля, че са хванали Бога за шлифера, обаче. За кого говорим? За Фрегат. За Фрегат. Фургас. Всеки един отбор, който изкара 50-60 хиляди лева на сезон, може да събере всички, които играят в А група, които са водещи реализатори, нали, играчи, и да стане шампион. В хамба в момента стана така, че парите са главно действащо нещо. С Бошков си говорих тая сутрин, комбито. И той каза, че в Добрич залагат на нещо друго. Работят с млади, имат много перспективни момчета. Играли са тая година с юноши почти. Това ли е пътя наистина? За да видиш и твоите деца някога в първия отбор. Това е за един треньор. Няма по-голямо удоволствие да види едно дете дори на улицата да бъде да каже: здравейте господине, вие ме направихте състезател, или поне най-малкото, което е човек. Защото знаете, че е спорта. Всеки един спортист, ако не е спорта, той не е човек. Един човек израса покрай спорта. Завършихте Шуменския университет и се оказа, че май трудно се намира препитание с дипломи. Еми, трудно е, да, на всяка, както знаете, трябва връзки. Това е. Който няма връзки, стои без работа. За съжаление, това е България. Това е, ако говорим повече. Румен Румов направи един великолепен сезон в Литекс. Това момче преди 5 години и повече малко замина заедно с Габчо, както наричаха тогава Габриел, в школата на Литекс. Бяха харесени от треньорите и остана, специално за Румен говорим, започна да се налага и в мъжки отбор при различни треньори. И Стоичков беше, знаете, и Любо Пенев. След това дойдоха сърбите, Симонович, Ешич. А сега ще трябва да се бори за титулярно място с не с кой да е, да впечатли не кой да е, а самия Краси Бълъков, защото той е новият вечен наставник на Литекс. С Румен Руменов си говорим за сезона, който отмина с неговия великолепен гол
на Герена срещу Левски и за онова, което даде предпоставки той да се развива като футболист, а именно онази голяма основа, онова начало, което той получи в Шумен с треньора Стоян Чешмеджиев. Добре дошъл в Шумен. Следва почивка след едно напрегнато първенство, което струва ми се беше добро за тебе, добър сезон. Да, като цяло мисля, че аз се представих добре, отбора ни също. Първенството беше много тежко, понеже играехме първата шестица, само един срещу друг и там от всеки може да загубиш. Така беше доста трудно на всички, но мисля, че се представихме добре. Изтървахте в последния момент второто място, ама то от второ или трето май няма значение, ако не е първо. Да, второ или трето мисля, че няма значение. Ние искахме първо, но отгоре се играха много добре. Ние попаднахме в част от сезона в криза и сменихме треньор и така нататък. И това ни повлия до някъде да се представим по-добре. Ти записа, както ми каза преди малко, 18 мача в А група и това е един добър успех за 20 годишен футболист. Да, мисля, че е добър, но се надявам следващия сезон, който идва в момента, да запиша много повече и да се представя много добре, да съм жив и здрав, най-важното. И така нататък всичко ще си дойде на място според мен. Офанзивен халф, тази роля ти отреди и Ешич в последно време и ти успя дори да вкараш гол на Левски на Герена, което никак не е така малко в кариерата на който и да е футболист. Да, почна Ешич дойде, каза, че ще разчита на млади футболисти и каза, първия матч играхме тук срещу Лудогорец за купата и аз почнах титуляр. Той не беше гледал състава и мисля, че се представих на добро ниво. Тогава аз влезнах в полезението му и така почна да ме налага леко по леко и мисля, че повечето мачове се представих на добро ниво. Дойде мача с Левски. Ние нямахме там победа от 7 години, от когато преди той не беше треньор и от тогава нямахме победа. И така аз тогава вкарах втория гол, за което много се радвам, разбира се. Изтърва първата възможност, подхлъзна се и втория удар. Да, втория удар вече влезе. Първия малко се поколебах дали да я бия първо или да го излъжа вратаря, но важното е, че финала е добре завършен. Този отбор вие сте наистина много млади, талантливи футболисти, които излизате от школата на Литекс, независимо, че повечето не сте от Ловеч, но така не е, че те успяха да ви съберат. Ти спомняш ли преди колко години тръгна от Шумен? Да, преди 5 години излезнах от тук и отидох в Ловеч. Тогава там, когато отидох, базата беше много добре, имаше много талантливи момчета и всички тези момчета ми помогнаха да се адаптирам в отбора. Наистина там бяха Георги Миланов, Илия Миланов, с Симеон Славчев, двамата дойдохме по едно време, по едно и също време и така те ми помогнаха доста. Ти замина заедно с Габчо тогава, струва ми се, за Ловеч? Да, с Габчо двамата. Той обаче спря с футбола? Да, в момента е спрял с футбола. Добре, връщаме се към темата за младите футболисти в Ловеч. Ловеч е клуба, който успява да продаде най-добре своите млади играчи. Ето, поредният пример е човека, за който ти каза, че ти е и добър приятел, Симеон Славчев. Да, с Симеон Славчев, както се вика, всеки ден, абсолютно всеки ден сме заедно. И така школата и треньорите много-много ни помагат, както и опитните футболисти. Когато влезнахме в първия отбор, всеки опитен футболист ни помагаше и ни подсказваше. И това играе много голяма роля ние да се развиваме младите футболисти така добре. Един Бодуров, например. Да, Бодуров, определено Бодуров е много класен играч. Други Пепи Златинов, тогава бях, когато аз бях, там бяха Христо Янев, Светлио Тодоров, Ивайло Петков, преди една-две години, когато влезнах, Любо Пенев, когато беше там. И наистина те ми помогнаха много. Връзвам се пак за думата, която каза последно Любо Пенев. Струва ми се, че той беше човека, който започна да те налага при мъжете. Да, той беше човека. Той е
Най-големият професионалист, който съм виждал и който, не знам как да се изразя, този човек, всичко трябва да е абсолютно стриктно при него, дисциплина, държи на килограми, всеки да си е в нормата. Абсолютно дисциплината е едно от най-важните неща. Голям психолог, знае се всеки как да се как да подходи към всеки един отделен играч, за да той да показва максимума от себе си. Значи на един се кара, на друг може да му кажеш добра дума, така ли? Да, точно така. След това обаче стана така, че доста треньори се изредиха. Ти, струва ми се, и при Стоичков беше. Да, бях при Стоичков. Тогава имах две тежки контузии. Една на коляното и една на глезена. Те ме извадиха много време от извън терена. И това ми повлия много. И загубих игрови ритъм. И ми беше много трудно да влезна отново в кондиция. Продължаваме с хронологията на тренерските рокади. Драголюб Симонович, след това Ешич. Всеки си има различни виждания. Ешич беше добър тренер, но като цяло не разчиташе толкова на младите. Ами, не знам, на мен не разчиташе много в важните мачове, докато сега Ешич разчиташе и не го беше. За Симонович говориш? Не, за Ешич. Ешич разчиташе на тебе, Симонович не? Да. Да. И сега ти предстои поредната среща с нов тренер Краси Балъков. Едно голямо име в българския футбол, който обаче, не знам, няма успехи като тренер. Да, не знаем нищо за него. Ще видим как ще подходи, каква е методиката на тренировки и всичко. Ще разберем те първо какво предстои. Пак трябва да се доказваш от начало. Да, отново ново доказване. Трябва сега на 6 юни ни събират. Трябва подготовка, здраво, да съм жив и здрав. Се моля, разбира се, и да покажа всичко, което могат, че да ме хареса. Подготовката е изключително важно нещо. Знайно е, че ако не направиш добра подготовка, после целият ти сезон отива. Да, определено, наистина. Преди няколко години не бях направил една добра подготовка и това повлия много на мен. Не се чувствах добре, не играех добре, аз се виждах сам. Затова една подготовка е, може би, най-важното нещо в футбола, да се подготвиш добре. А след това и да играеш, за да могат и да те забележат, и дай Боже да поемеш по пътя на тези момчета от Литекс, които тръгнаха към европейския футбол. Да, дай Боже да играя добре, отново казвам, да съм жив и здрав. И се надявам на тази или другата година да излезна извън България. Аз се връщам, ти както каза, около 5 че и повече години назад, когато беше в Шумен, вашия набор 9-3, шуменски отбор на Теню Чешмеджиев. Там бяхте наистина събрани много перспективни, много добри момчета. Да, определено това са детските ми години, които никога няма да забравя. Благодаря много на Стоян Чешмеджиев. Това е един страхотен човек, от него тръгнах. Да, бяхме много добър отбор, но не знам, някои момчета просто, не знам, нямаха амбиция ли, не мога да си го обясня. В момента никъде не играят, нищо не правят. И това е наистина много болно и за футбола, и за шуменския футбол. И не знам. Освен тебе и Митко Евтимов, който е в Нотингам. Да, Митко Евтимов. С него поддържаме постоянно връзка. Той е много добре там. Говорим си постоянно. Много се радвам за него и дано да продължава все така напред и да е жив и здрав. Ние също си говорихме много подробно и стана дума и за тебе. Каза, че сте наистина приятели, че поддържате връзки. Кой те насочи към този пост, на който играеш и сега? Ти в Шумен беше един от основните реализатори, между другото отново в офанзивен план играеш. Има ли някаква роля и баща ти Ивайло Руменов, който беше и футболист на Шумен? Ми не. Като цяло аз тук в Шумен играех централен нападател или крило понякога, много рядко зад нападателя. Не, някой път там ме пускаше Чешмеджиев, но отидох в Литекс и
почнах на всяка тренировка да се чувствам там най-удобно, почнах да играя там и леко по леко почнах, тренерите почнаха да забелязват това и почнаха да ме налагат там. Там, освен че можеш и да завършиш, основното е да вземеш топката и да я дадеш перспективно. Да, да дадеш гол в пас. Всяка топка, този пост ми хареса много, защото всяка топка гледа да мине през теб. Ти си един от основните играчи, които образуват атаката. И това много, много ми хареса. Какъв е колектива в Литекс? Вие сте събрани хора от различни националности, на различни възрасти. Да, ми винаги в Литекс, аз както съм бил там, винаги е имало колектив. Винаги всички, понеже е малък град и всички ходим на едно място да ядем, всички голям колектив се сплотява така, всички сме постоянно заедно и всеки знае кътните зъби, както се казва. И това според мен един такъв малък град много помага за да има такъв колектив в Съблекамената. За чужденците никога не е мразил чужденец, както се говори и така нататък. Гриша Ганчев е човека, благодарение на който го има и Литекс и тия успехи на ловешкия футбол. Той появява ли се в Съблекамената, говори ли с вас? Да, понякога се появява след матч, понякога идва на тренировки, идва, говори с нас по различни теми, най-вече за футбол, разбира се, когато отбора не върви, идва, говори с нас, когато също върви много, той пак идва, разговаря с нас, да не летим в облаците. Да, и така. Някои упрекват Литекс за това, че привлича малко публика, но това има ли някакво значение, след като Литекс е фактор в българския футбол? Да, това за публиката наистина въобще не е хубаво. Малък град, не идват много хора. И нас футболистите ни боли от това, че нямаме такава публика. Но като цяло играе роля, но мисля, че и без публика се справяме добре. А какво мисли за другия феномен от провинцията Лудогорец? 3 години в А-група, 3 титли. Само едно браво мога да кажа на Лудогорец. Там се работи много професионално. Познавам се с някои момчета от там. Домовчиев влага много пари в това нещо и иска да направи. Той направи фурор в България, както и в Европа. Много се радвам за Лудогорец, че има един такъв представител от България в чужбина. Надявам се и ние да сме следващия. Но наистина браво за Лудогорец. И в Лудогорец, и в Литекс има доста чужденци. Не искаме да звучи ксенофобски. Любо Пенев скоро направи едно изказване, според което чужденците в българския футбол са наистина много и по този начин не дават път на местните таланти да играят и да се изявяват. Да, и според мен е така. Има много млади футболисти и талантливи, които биха дали всичко за отбора, докато има някои чужденци идват, вземат пари и не играят нищо, не се представят добре и не ги интересува как ще завърши матча и така нататък. Според мен, ако се дават шансове повече на младите, те ще показват това, което винаги са показали и искат да се доказват всеки един матч. А как ти се вижда този вариант на първенството с двете седмици? Това е за мен един плюс за всички, за абсолютно всички, че са само тежки мачове, добри мачове и така ти растеш нагоре с всеки един такъв такова дерби си, все пак играеш по 4 пъти на сезон с Левски, ЦСКА, с грандовете и това само един плюс за теб, вместо да играеш слаби мачове с Пирин и така нататък. Този сезон може би ще бъдат и 12 отборите, така се чу от централата. Да, казаха, че 12 отбора, за мен е по-добре. Да се върнем пак в Шумен. Окаяно състояние на шуменския футбол. 2 отбора, говорихме с Митко на тази тема. Ти какво мислиш? Не вярвам да ти е все едно какво става с шуменския футбол. Разбира се, че не ми е все едно. Мисля, че такъв голям град като нашия трябва да има футбол в него, трябва да се влагат пари. Много искам един ден да видя отново
Шумен в Б, поне в Б група. Искам да го видя в А, защото аз съм бил много малък и не съм го видял. Но ме боли като цяло, че моя родния град няма такъв футбол и момчетата, които аз съм бил с тях, но казвам, хорят само по дискотеки и така нататък. За А група, между другото, питай баща си, той ще ти разкаже. Да, той ми е разказал. Разказал ми е. Той беше в този състав. И за да завършим, какви други занимания имаш освен футбола? Остава ли въобще време на един професионален футболист за нещо друго да се занимава сериозно? Ами почти не остава време. Много малко време имам, но когато имам малко свободно време, гледам да се оттърся, да не мисля малко за футбол, 1-2 дни, да отида някъде, може би, обичам много да ходя за риба. Това ми е хоби, много обичам. Колко си хващал най-голямо парче? 5 кг шаран. Браво. И така, обичам много хобито, това ми е хобито, да ходя за риба. А учението продължаваш ли или мислиш ли да продължаваш? Да, мисля да продължавам. Сега говорих с баща ми и там с други, мисля в НСА. Казаха, че в НСА, когато си става шампион, влизаш директно и мисля да се запиша там. Ти, между другото, си ставал шампион и с юношите, нали? Тек се струва, мисля? Да, два пъти с юношите. С юношите бяхме непобедими тогава. На треньорите, които говоря с тях от юношите, понеже ние заедно излизаме, те от Ловеч, заедно си излизаме някой път на кафе, казват, че 9-3-9-2 сме били най-сумното поколение, което са виждали. И как би коментирал успеха на юношите до 19, които се класираха за финали на Европейско първенство? Не се е случило от не знам колко години. Да, ми само едно браво, много се радвам, дано все така напред да продължаваме да се класираме и да постигаме нещо по-напред. Ти също мисля, че носи националния екип. Да, носихме, бях децата и после в младежите, но и двата набора не можахме да се класираме. 9-3 бяхме наистина много добър набор, всеки се надяваше, че ние ще, се класираме и така нататък, но нещо ни попречи, аз не знам какво. Станислав Тодоров е съдия, който няма нужда от кой знае какво представяне. Знаете, 2 години той беше най-добрият български съдия и сега е най-титулованият български съдия, що се отнася до международно участие, получава много наряди в тези международни срещи. За съжаление, някои контузии му попречиха да направи един пълноценен сезон, но така ли иначе с него, връщам ви, пак казвам, доста назад, си говорихме преди началото на новия футболен сезон в Шумен и в България, защото тогава арбитрите, както и всички останали, които се занимават с футбол, имам преди футболистите, трябва да натрупат онзи минимум от физическа подготовка, който да им е от полза по време на самото първенство. Та с Станислав си говорим и за съдийските грешки, и за липсата на етика и извинения в българския футбол, когато някой те обиди незаслужено, и за всичко това, което става с съдийството, а разбира се и за семейството, в което той има всички условия и възможности да си почива пълноценно и да се готви за мачовете. Напрага сме на пролетния дел от първенството. За вас зимата е един сериозен период на подготовка. Успя ли да се подготвиш? Ами да, значи успях да се подготвя. Аз всъщност не съм изпирал да тренирам, защото то де-факто и периода за подготовка не е толкова голям. Не е както предни години имаше близо 3 месеца. Тая година е много по-малко. Така че добре успях да се подготвя. Даже ходих и на подготвителен лагер в Стрелча с колегите от Пловдив. Там изкарахме 8 дена с моя колега тук Мартин и той идва. И там доста добре така се потренирахме, дворазови тренировки всеки ден. Така че тази година съм се подготвил добре, въпреки условията. Спомена условията в Шумен, е много трудно, особено при такъв сняг да се тренира. Горе на платото ли? Ами да, горе на платото ходя да тренирам, защото все пак там минава някакъв снегорин и става за бягане, докато на стадиона просто невъзможно в момента. Имаш ли някакъв норматив за бягане? Колко бягаш на една тренировка?
да ти кажа, не съм ги засичал, но по принцип около 6-7 км на тренировка се събира максимум. И в тази връзка, канех се да ти задавам отдавна един въпрос. За футболистите напоследък отчитат вече новите техники. Колко са пробягали? 8-10 км на матч. Един седя, колко бяга на един много спорен матч? Ими от 11 до 13. Повече от футболистите? Ими за сега повече, да. И предполагам, че бяга повече, защото завишават се и нормативи. Футболистите бягат повече, значи и съдиите трябва да бягат повече. Връщаме се на първенството. Впрочем, преди да се върнем на първенството, като говорим за подготовка, знаеш, имам дежурен въпрос за професор Вернер, струва ми се беше. Продължава ли да дава указания, да праща? Продължава, да. Продължава да ми изпраща там тренировки за всеки ден. Малко сме ги редуцирали там нещата, в такъв смисъл, че аз работя с Николай Петров. Това е... Бившия съпруг? Да, на Стефка Костадинова. С него така сме в тясна връзка и работим с него. Така той ми дава тренировките в момента и се чувствам по-добре. Няма да скачаш високо? Не, високо скок няма да скачам още, ама ще видим. С подготовка може да се пробвам. Добре, вече сериозно, първенството тази година е в една друга формула. Как я намираш ти? И за мен е доста по-интересна. Тази година ще бъде много успорвана, особено когато влязат в плейофите. Говоря за първата седмица. За втората седмица така почти са ясни нещата. Станаха там три отбора, които да определят кой ще е изпадащия към останалите три, но първата седмица нищо не е ясно. А това е добре и за вас повече завързани матчове, но същевременно, като имам предвид ситуацията в България и начина по който се коментират срещите, обикновено съдията е главният обект на коментарите след срещите у нас. И ми трябва да се промени това нещо. Значи коментарите трябва да бъдат по-реални. Иначе и за нас е по-добре, и за съдийството е по-добре, и за футбола е по-добре да има повече такива матчове. Защото знаем после като излезем навънка. Това не е една добра стъпка. В смисъл пък, знаеш, когато играе примерно първия с последния, с резултати по 5-6-7-0, после губим реална представа. Ти специално си изпати през есента от един матч, който аз съм гледал много пъти и сега не да звучи пристрастно, ама струва ми се, че изгоря направо. За кой матч? С Черноморе Левски. ЦСКА искаш да кажа. ЦСКА Левски, да. ЦСКА Черноморе. Или последно Черноморе ЦСКА. Да, Черноморе ЦСКА. Аз не че съм изгорел там. Не знам там поради каква причина. Явно някои хора в ЦСКА се опитват да се оправдават винаги с странични фактори, откакто са почнали. Но тя истината излезе наяве. Вярно е, че две седмици не хорих на мачове. Не че бях спрян, защото оценката ми беше добра, просто поради някакви обвинения на един човек от ЦСКА и в рамките на две седмици той не представи никакви доказателства. И най-лошото е, че никой не му търси отговорност за тези думи, защото, знаеш, крайна сметка пострада моя авторитет и всичката тая помия беше хвърлена отгоре. Между другото, ти си го гледал сигурно този матч и тези положения 100 пъти. Прав си? Еми да, и сега да го свиря, пак ще го свиря по същия начин, така че няма какво да променям. Значи проблема не беше в мене, проблема беше на друго място. И като говорим за авторитет, това влияе сигурно до някъде и на авторитетите в чужбина, защото ти свириш и важни международни мачове вече. Еми то навсякъде влияе, дали в чужбина, дали тук. Значи неприятни са тези изказвания изобщо и на президенти, и на ръководители на отборите. Имаш ли реакции? Знам, един от твоите ментори, струва ми се, Васарас, беше скоро тук. Ти успя ли да се видиш с него в Благоевград? Не успях да се видя, защото бях на подготовка. Точно в този период не съм се виждал. Знам, че той така възлага големи надежди на тебе. Продължава ли да е в същия дух неговото отношение? Еми предполагам, че в същото, значи там в УЕФА нещата са по-трайни, не се сменят настроението от един матч, така че
И като говорим пак за тези неща, почитай, че чек на тая тема, ама аз си спомням за един матч на Клатенберг, примерно един от добрите английски съдии, пропантна грешка да речем, и следващия кръг той си свири пак, няма наказание 5-6 мача. Ими няма наказание, аз много пъти съм го казвал, че това никъде няма такава практика да се наказват съдии. И Хауърд Уеб направи грешка фрапантна, но свири примерно от висшата лига, свири в трета дивизия. Но това му е достатъчно наказание. Той е тук сега. Можеш ли един футболист, примерно като сбърка, да го накажеш примерно 5 мача или някой както тук 15 мача? Ами ти като го извариш за 4-5 мача, той губи игрова практика, губи форма и той ти става вече излишен. Същото е със съдийството. Значи ти като го накажеш един съдия, значи не трябва да има наказание. Значи може да го върнеш да свири в първа, във втора дивизия, в трета дивизия да свири. Нали, то е достатъчно наказание за един топ съдия да свири в долната група. Но не трябва да има такъв период, в който да ни пък да ни свири. Предстоят големите европейски турнири, започват съвсем скоро. Твоите надежди, предполагам, са свързани отново и с тях. Ами да ти кажа, тая година, въпреки че ми беше много трудна от към контузии, знаеш, че аз бях разкъсал мускулни влакна началото на... В Ловеч? Беше, да, началото на април, след това имах разтежение на вътрешната връзка, след това имах разтежение на бедрения мускул, така че контузии, които така наистина ме извариха от игрова практика, защото се наложи и да почивам в този период и надежда, че си ми остават. Ти свири матч от груповата фаза на Шампионска лига, което е един връх в българското съдийство. Сега обаче предстои един връх в футбола въобще, предстои световно първенство. Сигурен съм, че мечтите ти са свързани и с нещо такова, защото сме си говорили на времето как си мечтал за матч Левски ЦСКА. Еми така е, да. Така е, но на този етап сме още далече от реалността. Реалностите с мечтите сега се разминават. Какво трябва да се случи, за да свири български съдия финали на световно първенство? Еми, какво трябва? Трябва да има едно силно първенство, едно постоянство. Едно постоянство и изобщо като цяло нещата трябва в държавата да се подобрят. Като говорим за държавата, Лудогорец добър пример ли е за... нещо ново в футбола в България? И те фактите го показват, че е добър пример. Добре вложени пари? Еми да, то всичко е менеджмент, не само в спорта, на всяка една област всичко е менеджмент. Тя, пилно, ще бъде почти смешно да те питам какво си пожелаваш за тази 2014-та футболна година. Да съм жив и здрав, друго не си пожелавам. Имаш един малък футболист вкъщи, той вече търка ли топката, май здраво? Имам, да. Ще стане на 4 години и чакам и второ. Честито. Не се сме, да. Мерси. Това си пожелавам, да са живи и здрави. Семейството ми, това е най-важно. Жена ти преживява ли това, което се случва с тебе на терена? Гледа ли въобще твои мачове, когато свириш? Ими, когато има възможност, гледа, да. Няма как да ни го преживя, защото все пак ние си коментираме неща и така. Критикува ли те за неща в съдийството или не сте стигнали до там? Не. Не сме стигнали до там. Не сме стигнали, не е чак такъв специалист, че да... смисъл да ме критикува или да ми... А кои са ти най-големите съдници? Румен Вичков, Иван Влаев, тези хора, с които ти тръгна в съдийство и порасна? Да, това са хората, с които са от самото начало с мен и с които работим. Сега работиш с един друг шуменец, Мартин. Продължавате да сте тандем, предполагам, в нарядите? Да. Продължаваме. За съжаление, имахме и трети, нали, Иван Жечев, но... Той спря. Еми, спря, да. Спря просто поради там лични причини. Не можа да продължи съдийство, иначе беше хубаво. Все пак си имаме тройка в А-група. Станислав вече има син. В интервюто говореше за дете, което чака.
Никола се роди и вече е на около 3 месеца, струва ми се, да му е жив и здрав и всички да му се радват покрай него. А ние отново към нещо ретро. В волейболния клуб Шумен 98 тази година отчитат един много сериозен успех, що се отнася до подрастващите състави. Участие на финали на държавни първенства, нещо, което не се беше случвало от 12 години, както казва тренерката Людмила Любенова. А ние искаме да се върнем към един турнир в Шумен, в който играха девойките младша, направиха чудесни представения, чудесни мачове. Те точно бяха и на крачка от бронзовите медали в държавното първенство. И знаете какво се случи, ако сте гледали нашето предаване от миналия понеделник. Тогава ви разказахме как някакво много тайнствено и не знам дали е легитимно съвещание на управителния съвет на федерацията, изведнъж спря отбора от участие. От клуба не са се отказали да търсят своите права, ако трябва и с съд, но така или иначе този труд на младите и талантливи, безспорно шуменски волейболистки трябва да получи някаква награда, ако ще и да е морална. В това интервю ще видите и двамата президенти на клубовете, които се обединиха, Шумен 05 и Феникс 09, и те го направиха за доброто на шуменския женски волейбол. Има какво да чуем, защото и сега то звучи актуално, особено когато към тях се добави и един друг клуб, става дума за Калбо или Калбо, не знам точно вече как да го назовавам, защото разделиха направленията мъжко и женско и момичетата ще се занимават в Шумен 05, а момчетата в другия клуб. Спечелихте категорично турнира, но направихте един много драматичен мач с Калбото. Защо се стигна до там? Еми, отбора не е чак толкова слаб. Ние работим усилено и се заслушваме победата. Значи стигна се толкова драматичен мач, защото явно не бяхме много концентрирани, но в крайна сметка успяхме да победим. Аз това ще питам и тренерката. Правихте едни хубави серии, точки, и след това допускахте да ви правят точки също в серии. Ами, това явно е от липса на концентрация, но в крайна сметка успяхме. Да, в някои моменти ни липсва много концентрацията, до което води до допускане на много глупави грешки, но важен е крайният резултат. А вие сте отбор, който се обедини от Феникс и от Шумен 05. И двете сте представителки. Едната беше в Феникс, другата в Шумен 05. Усещате ли сега, че ставате по-силни? Много, много по-силни. Много по-силни. А до къде си мечтаете да стигне вашия отбор? Финали. До финали и дай Боже да станем първи. Това не са само мечти, защото доста от специалистите казват, че има сериозен потенциал във вас. Да, ние се обединихме и направихме един много силен отбор, който ще продължи напред. Направихте онова, което се канихте да правите от миналата година. Обединение между двата клуба, Шумен 05 и Феникс. В определени възрасти ли е само? Ами, в определени възрасти е, тъй като и в старшите, и в младшите, горе-долу се припокриват нещата. Водещите състезателки са, мога да кажа, едни и същи. И оттам решихме да обединиме двата отбора, тъй като е безсмислено да се бориме кой да бъде първи в Шумен, след като децата не могат да се класират напред. Целта на тренировъчния процес и на състезанията, това е те да върват нагоре, да се развиват като състезателки. Мисля, че го постигнахме. Как върви сега обединението като резултат? Имам предвид девойките младша и старша? Като цяло мога да кажа, че много положителна посока върви, но преди това искам да кажа няколко думи само за тъй нареченото обединение, което направихме. Ние действително го направихме, както казахте, го решихме за тази година да започнем, но ние на практика го започнахме реализацията още от февруари месец. Ето се казва, от тогава започнаха тренера заедно, обединихме двете треньорки. Естествено дадахме им съответните напъствия на двете треньорки, за да могат да се води така добър тренировъчен процес, който да бъде полезен за самото първенство. И естествено тук като специалист господин Ценков се намеси много
точно и какво трябва да бъде, защото все пак той е един от професионалист от тези и той влиза всъщност и да помага на момичетата, които са представителни. Искаме да кажем, че не са само в, примерно, само в определените възрасти са обединени, но ние ще изваждаме и по два отбора ДЦК, например по 15 години ще имаме два отбора, тъй като едните ще бъдат подготвителни на първа година, другите играят втора година и да могат да участват децата на състезания и да имат готовност за следващата година представителен отбор. А другото, което е, че в Шумен се наруиха много клубове, а това не говори добре за целия регион, тъй като между клубовете децата се избиват един между други си и не можем да стигнем. Стигнем до финалната фаза на региона и оттам нататък ни пробиват на зоните нататък. А това, което направихме тази година с господин Ценков, е много добре, тъй като ето, веднага показателите са първи. Още в Плевен направихме победа с 3-0 над Плевен, което е един от основните претенденти за влизане в шампионата. Така че за финалите. Така че резултатите вече се вижда от само от двете състезания в двете възрастови групи, се вижда в каква положителна сока и те са само единствено в първото место. А вие, значи, направихте основата на прословутата пирамида. Ти като човек, който води дълги години и то много успешно представителния отбор на Шумен, той беше фактор в националното първенство. Виждаш ли това да е една от стъпките към нов такъв връх на шуменския женски волейбол? Това несъмнено е така, тъй като не само ние го виждаме, ние имаме доста атаки, в кавички искам да кажа, към 3-4 наши състезателки от ЦСКА, от Левски, от Марица, от Славия. И на този етап се справяме да задържиме нещата, нали, тия деца да не бягат от Шумен. Въпросът е такъв, че пирамидата така иначе е изградена, но липсва върха. Много трудно ще ни бъде да децата добре се развиват, но без женски отбор ще бъде трудно да постигнат наистина много високи резултати, тъй като едно участие при жени е на съвсем друго ниво и дава друго самочувствие. Другото самочувствие го опитахте миналата година. Колко струваше, ако не е тайна, разбира се, е това участие и може ли скоро Шумен да си позволи пак такова нещо, ако остави само на един човек да се занимава? Действително, ние направихме първите стъпки тук за Шумен като клуб. Първите стъпки, говоря за Шумен, в рамките на тези две години за женски отбор във Висшата лига. Действително много трудно беше, тъй като бях сам. Не бях подпомогнат от фирми. Естествено бях подпомогнат от общината, федерацията. Това не го отричам, но средствата, които са за един представителен отбор, са твърде малко. Това, което сме насочили сега да направим, и както каза господин Ценков, е изградена вече пирамидата, имаме насока да направим женски отбор вече с те наречените наши кадри производство, наше производство. А имаме кадърни деца, както спомена и господин Ценков, тази посока, където ги искат и в другите отбори. Нашата цел е тези деца да влязат в тъй наречен женски отбор от до година и с подпомогнати с някои основни състезатели, които са с опит, да покажат нещо повече на полето на Висшата лига. И оттам нататъка вече се зароди и тъй наречената трансферна листа, защото знаем, че при едни хубави трансфери, при хубави деца, може да се получат хубави средства. А начина, по който да се постигнат, трябва да се намерят средства. Нека тук да кажа, че и чрез медиите, ако има любители на волейбола, желатели, които искат в града да изградиме хубав женски волейбол, за мен не е важно от кой клуб ще играят, какъв клуб, дали ще е Феникс, дали ще е Шумен, дали ще е Калбота и нататък, ние го правим за града. Ние отначало посочихме тази посока на представителите на Калбо и сега гледаме се наруи и друг клуб Динамо, да ги обединим в едно цяло, но той, което обединихме само с Ценков, в една посока сме само двамата, дето се казва. А излишно е сега да се прави женско направление. Моето мнение е, нека примерно да се работи в Калбо в мъжко направление и да се съсредоточим в женско направление, да съберем най-доброто, което го има на територията на Шумен, за да може да постигнем необходимите успехи. Това ще бъде хубаво за целия град и ще има какво да гледат и ще имат добре развлекателни програми също в тая посока. А и другото искам да кажа, че нека тези деца, които са да влязат в залите, а не да стоят по барчетата и да се занимават с цигари и наркотиците и нататък. А като говорим за перспективни деца, вашия клуб беше уникален с това, че даде три момичета, много перспективни, на проекта Олимпийски надежди.
как се развиват те, имаш ли сведения, следиш ли ги и какво би станало, ако и те се върнат в Шумен някога? Да, естествено, че ги следиме. Дадохме 3 лица, имахме така оферти още 2 да дадеме, но казахте, на този етап не смятаме да продължаваме, тъй като има и така и проблеми с Федерация волейбол. Значи за Олимпийското звено беха обявени едни неща, едни условия и за децата, за родителите, за стипендии, с заплащане на ежегодни трансферни суми на клубовете, да бъдат подпомагани тия клубове, които дават деца, което до този момент така не се изпълнява. Имахме... Треньорите щяха да стимулират? Да, и треньорите да се стимулират. На този етап имаме леки пререкания с федерацията, тъй като още не сме подписали договор. И не е изключено, аз им казах, че не е изключено да разговаряме с родителите, дори да ги върнем в града. А при тази ситуация отборите ще станат много по-силни. Добре, чета, по-добре. Айде, да ги... Както винаги, минутите изтекоха неусетно и дойде време за нашето традиционно пожелание за една много здрава и една много успешна седмица. До следващия понеделник и до следващия карамбал.